очакванията са съсредоточени върху България. Няма да казвам натиск, ще използвам тази дипломатична фраза. Но очаква се на съвета във втората половина на месец юни да има придвижване по въпроса за европейският път и започване на преговори за Република Северна Македония. Много ясно съм изразил българското становище в няколко аспекта. Първо, България е най-силният поддръжник на европейската перспектива на Република Северна Македония и на Албания, разбира се. Знаете, че те са свързани в този път. България е най-големият приятел на Република Северна Македония и никой повече от нас не иска те наистина да имат тази перспектива. В същото време, пътят за нейното постигане, това го споделям на всички лидери, минава най-вече през София. И това трябва да бъде и ясно, че ръководството на Република Северна Македония, политическото ръководство, трябва да бъде стимулирано да търси диалог с България.